през живота, че за мен лично е изключително важно моделите да бъдат трудни. Много е лесно да вземем едни готови коси, да ги понапудриме леко, да покажем, вижте колко сме велики. Да, ама това в салона не ни се случва всеки ден, нали така? Да, идват тежки случаи, изгорели коси, боядисвала се, сама се обезцветявала, накрая видяла, че няма как да стане това, много е трудно. Посъсипала си е косата и то така хубаво е посъсипала, че вече ние не можем да направим нищо и тогава идва и казва, оправиме. Или е била някъде другаде, правила е някой колега нещо. Аз лично никога не обичам да коментирам работата на своите колеги. Някой нещо е направил, окей, аз ще направя така. Дай да видим ние какво може да направим. Така че случаите винаги са тежки. Затова избирам днес всичките модели, които съм избрал, са не леки, не много приятни за работа, но пък смятам, че ще станат изключително атрактивни, изключително полезни неща може да извлечете от това нещо. Така, Теси, тя между другото ни е колежка, също е фризьорка. Преди време се е изсветлявала, една година някъде, откакто е било това.